Най-бюджетното решение, което го препоръчам аз винаги на клиентите, които искат да спестят малко парички. Решение. Ви си изграждате от профил или от гипс картон такава ниша за перде, примерно както в този случай, само пред прозорецата, тъй като ще има от едната страна шкаф, от другата климатик, не е удобно да се изкарва по никакъв начин тия штори, затова беше решение прието само пред прозореца и така. В нашия случай ние монтирахме тия профили прекъсващи, имитиращи, които като ниша. Ама все пак, вие също можете да си ги монтирате. Ние идваме само, взимаме размерите, когато правим оглед, нали така, взимаме размерите по всичките стени и опъваме после платното. И това е. Работим, стараем се.